Отделени от Христос Джон Райл Бяхте отделени от Христос. Четем в Ефесяни, глава 2, стих 12. Когато пише посланието си към Ефесяните, апостол Павел им напомня, че преди да станат християни са били, освен всичко друго, и отделени от Христос. Същите думи обаче въжат за всеки, който не е приел християнството. Лошо е да нямаш пари, лошо е да нямаш приятели или здраве, ала далеч по-лошо е да бъдеш отделен от Христос. Кога може да се каже, че някой е отделен от Христос? Това е състояние, което не съм измислил аз. Апостол Павел пръв е употребил този израз. Мнози на ефесяни без съмнение са продължили да се кланят на богиня Диана. Апостол Павел обаче не споменава нищо за това, а той говори за тях като за хора без Христос. Човек е без Христос, когато не го познава. Очевидно милиони са в такова състояние, понеже изобщо не са чували за него. И в Англия живеят хиляди, които нямат представа за Христос, точно както хората отвъд океана, които никога не са чували за него. Непознатият Христос не е спасител. Човек е без Христос, когато макар и да знае за него, не вярва в спасителя. Вероятно има мнозина, които поназнайват едно друго за Христос, но не прилагат това познание в живота – Оповават се на друго. Сигурно се надяват да отидат на небето заради нравствените си качества, защото понякога се молят или ходят на църква. На тях обаче им липсва дейна вяра и упование в Христос. Те са отделени от Него. Човек е отделен от Христос, когато в живота му не личи делото на Светия Дух. Ако някой няма Христовия Дух, той не е Негов, четем в Римляни, глава 8, стих 9. За да станете Негови, от жизнено значение са познанието, вярата и благодатта на Святия Дух. На когато те липсват, Той е отделен от Христос. Помислете внимателно върху тези три неща, които току-що изброих. Мнозина тъннат в неведение за тях, задоволяват се да смятат, че са добри с всички или че са изпълнили своя дълг. Говорят за дела, а не за вяра. Ако смятате, че съм твърде строг и суров, знайте, че тези думи не са мои, а на Бога. Който не повярва, ще бъде осъден. Четем в Евангелието от Марк, глава 16, стих 16. За това съм длъжен да ви кажа тези неща. Купнея да споделя с всеки за милостта и изпълнената с любов Божия благост, които ще получите, стига да се стремите към тях. Никъде в Библията не откриваме невежите, неприелите вярата или невярващите да са друго, освен отделени от Христос. В какво състояние се намира отделеният от Христос? Представям си как някои казват: добре де, отделени сме от Христос, но не сме по-лоши от другите. Уповаваме се Бог да се покаже милостив и накрая всичко да бъде наред. Ще се опитам да покажа на такива хора, че се заблуждават горчиво. Който е отделен от Христос, е отделен и от Бога, понеже единствен Христос може да отведе при Бога невежите грешници, обърнали гръб на своя Създател. Святата природа на Бога е описвана като изпепеляващ огън за отделените от Христос. Който е отделен от Христос, не може да доближи Бога. Сам Исус е казал, «Аз съм пътят и истината и животът. Никой не идва при Отца, освен чрез мен». Ако познавахте мен, бихте познали и моя отец. Четем в Евангелието от Йоанн, глава 14, стихове 6 и 7. Който е без Христос, няма и мир. Всеки притежава съвест, която е спокойна, ако той има мир. При някои тя е полумъртва или дреме и не им причинява безпокойства, но веднъж пробудили се, осъзнаели миналите грехове и бъдещото наказание – вие си давате сметка, че се нуждаете от нещо, което да ви вдъхне вътрешен мир. Само едно може да успокои тревожната съвест. Великата тайна на душевният мир е ясното разбиране, че със смъртта си на кръста Христос всъщност е платил за нашите грехове и че, щом повярваме, заслугата на тази смърт се прехвърля и върху нас. И така, оправдани чрез вяра, имаме мир с Бога чрез нашият Господ Исус Христос. Римляни, глава 5, стих 1. Който е без Христос, е и без надежда. Повечето хората ят надежди за следващия живот, ала ламалцина могат да посочат основания за това. В мигът на най-голяма нужда, в мига на смъртта, такава смътна надежда е безполезна. Единствената надежда, която си заслужава да храним, е надеждата, почиваща на Христос и на онова, което Той е сторил като наш Спасител – няма добра надежда, която да е откъсната и отделена от Христос. От това, което казах, следва, че който е отделен от Христос е отделен и от небето. Тук става въпрос не просто, че който е без Христос няма да отиде на небето, а че и да отиде там ще бъде много нещастен. Радостта на небето е в това да бъдеш с Христос. Как някой изобщо може да мечтае за небе без Христос? Във всички описания, които Библията дава на небето, основна негова особеност е Христовото присъствие. Небе без Христос не е небето от Библията. Бих могъл да продължа като кажа, че който е без Христос е без живот, без сили, без сигурност, без смисъл в живота, без основа за своето съществуване. Никой не е в по-укаяно състояние от онези, които са без Христос каквото е коренът за клоните, въздухът за белите дробове, храната и водата за тялото, същото и повече е Христос за нас. Няма нищо по-жалко от това да сме отделени от Него.